Добрый вечер. Добър вечер на всички ви. Давайте поднимемся для молитвы. Искам да ви поканя и тази вечер да се изправим за молитва в началото. Наш великий Господь, Наш скъпи Господи, мы благодарны Тебе, что Ты здесь нас всех собрал. благодарим Ти за това, че всички си ни събрал тук заедно. Мы просим, чтобы Ты Духом Святым говорил к нашим сердцам. Нашата молитва е чрез Святият си Дух да говориш на сърцата ни. Во имя пролитой крови Иисуса Христа. Аминь. И това е в името на пролятата от Исус Христос кръв. Амин. Итак, мы с вами продолжаем дальше исследовать, что же произошло на небе. С вас продължаваме да изследваме този въпрос, какво всъщност точно се е случило на небето, доколкото ни е открито. Сегодня утром мы с вами рассматривали, как Люцифер И поднял восстание. тази сутрин разглеждахме въпроса как Люцифер е повдигнал това въстание, този бунт. Он предложил себя в руководители вместо Иисуса Христа. Предложил самия себе си като ръководител вместо Исус Христос. И мы сегодня прочитаем цитату, где сказано, что почти половина ангелов стала на его сторону. И тази вечер ще прочетем изказвания, които от вдъхновението ни говорят, че почти половината от ангелите са се вслушали в него и застанали на негова страна. И сейчас мы с вами немного рассмотрим этого второго кандидата. И затова в тази вечер искам да погледнем мъничко над втория кандидат. И что он использовал во время своей предвыборной кампании. И какви средства е използвал той в своята предизборна кампания. Начнем с вами чтение с Иезекииля, 28 глава. И ще започнем от Езекил, 28 глава. С 14 по 17 текст. Езекил 28, 14 до 17. «Ты был помазанным херувимом, чтобы осенять. И я поставил тебя на то, ты был на святой горе Божией, ходил среди огнистых камней». Ти беше херувим от 14, помазан за да засеняваш. И аз те поставих така, че ти беше на Божия свят хълм и ходеше всред огнените камъни. «Ты совершен был в путях твоих со дня сотворения твоего, доколе не нашлось в тебе беззакония». Ти беше съвършен в постъпките си от деня, когато беше създаден, докато се намери беззаконие в теб. То есть это был совершенный херувим. Това бил един съвършен херувим. Доколе не нашлось в нем беззакония. Докато в него не се е открило беззаконието. И из этого мы с вами находим первый инструмент, который он использовал в своей предвыборной кампании. И в този текст откриваме първият му инструмент, който използвал в своята своеобразна предизборна кампания. Он предложил ангелам неограниченную свободу. Предложил на ангелите неограничена свобода. Свободу, которую ограничивал закон. Свобода, която според него е ограничавана от закона. Некоторые говорят, закон Господь дал для евреев, когда дал Синая. И до днес има хора, които твърдят, че Божия закон е даден на евреите, там, на Синай. У меня к вам вопрос. Вы знаете уголовный кодекс Болгарии? А моят въпрос обикновено е, и го свързвам сега и с вашата ситуация, знаете ли наказателният кодекс в България? Никой не го знае. А не знаете, сколько в этом законе уголовном статей? А знаете ли колко присъди има в този кодекс? Вероятно много. Вероятно много. Вы его нарушаете или соблюдаете? А вие него нарушавате ли го или го съблюдавате? Ну, если бы вы его нарушали, вы бы уже привлеклись к ответственности. Ако вие бяхте го нарушавали, сигурно щяха вече да ви придърпат към отговорност.
Обратите внимание, вы даже не знаете этого закона, но вы его не нарушаете. Обърнете внимание, че вие даже не знаете този закон и въпреки това не го нарушавате. Может, он вас как-то ограничивает. Възможно ли той по някакъв начин да ви ограничава? Ограничивает он вас? Ограничава ли ви по някакъв начин? Или дает вам свободу? Или ви дава свобода? Вам хочется украсть? Вие искате да откраднете? Или, может, кого-то хотите убить? Или искате да хванете някого и да го убиете? Или, может, этот закон, наоборот, вас защищает? Или от друга страна този закон всъщност ви защитава? Вам же хорошо, когда вас защищает государство, чтобы никто вас не ограбил, никто вас не убил. Не е ли хубаво, че държавата ви защитава никой да не ви нападне, никой да не ви ограби, никой да не ви убие, просто защото си е поискал? Однажды, там, где мы живем, из-за того, что никто не знал, кто победит, милиция не знала, на какую сторону стать. Имаше един такъв период време, в който там, където ние живеем, понеже местната власт не беше уверена кой ще победи и ще завоюва региона, местните милиции, полиции не знаеха на чия страна да застанат. И поэтому, да поэтому они устранились. И затова просто напуснаха и изчезнаха, нямаше ги. И вся преступность вылезла наружу. И цялата престъпност просто се излезе така. У людей начали забирать машины. Отиват и вземат колата му, примерно, на някой. Находили богатых людей и там угрожали им, чтобы забрать у них деньги. Намирали някой по-богат, някой човек и го заплашвали да му вземат всичките пари, примерно. Потому что никто вас уже не защищал. Никой вече не защитаваше хората, населението. Не было милиции. Няма милиция, няма полиция. Не было уголовного кодекса. Няма го този наказателен кодекс. Хотите вы свободу такую? Искате ли такава свобода? Давайте отменим уголовный кодекс в Болгарии. Дайте да го махнем тогава, този наказателен кодекс в България. Сколько можно быть рабами этого закона? До кога ще бъдем роби на такъв закон? Это же глупо. Нали глупаво изглежда? Согласны? Съгласни Потому сте, что нали? этот закон нас защищает. Понеже този закон ни защитава, съхранява ни. Он ограничивает только преступников. Той ограничава единствено престъпниците. Именно Люцифера это стало ограничивать. И ето защо и Люцифер започна да се чувства ограничен от това. Потому что он начал желать того, что ему не принадлежало. Защото започнал да желае онова, което не е законно, което не му принадлежало. Эта власть принадлежала Иисусу Христу. Тази власт принадлежала на Исус Христос. Поэтому ему нужно было отменить какой-то закон. И затова той се почувствал принуден да отмени някакъв закон. Минимум не пожелай. И поне закона не пожелавай. Или заповедта не пожелавай. Или не укради. Или не кради. Да, потому что все, что было ему дано, защото всичко, което му било дадено, это было не его. Не било негово по собственост. Он был просто управляющий. Защото той бил само управител, настойник. Что, давайте прочитаем с вами цитату. История спасения, страница 18. От История на спасението, 18 страница. Отныне сатана просто не мог смириться с существованием этого закона. От този момент нататък Сатана не можеше да се смири с съществуването на този закон. Он утверждал, что ангелам вообще не нужен никакой закон. Постоянно утвърждал, че на ангелите не им е нужен никакъв закон. И что они имеют право свободно следовать своим желаниям. И че те имат право свободно да следват своите наклонности и желания. Да, это сейчас девиз спиритизма. И днес това е девизът на спиритизма. Желание превыше всего. Желанията са над всичко. Которые якобы всегда выливаются, то есть желания ангелов всегда выливаются в хорошие поступки. И той твърдял, че желанията на ангелите винаги се изявяват в добри постъпки. Сатана заявлял, что закон Божий ограничивает их свободу. Затова Сатана заявял, че Божия закон ограничава тяхната свобода.
И поэтому главной целью поднятого им восстания является упразднение этого закона. И затова главната цел на неговото въстание била да унищожи този закон. Да го премахне. И так он пообещал им неограниченную свободу. И така обещава им неограничена свобода. Дети растут с родителями, Децата си растат с родителите, ну, по крайней мере, до 16-18 лет они находятся под руководством родителей. някъде до към 16-18 години се намират сравнително под ръководство на родителите. И тут им наступает 18 лет, И после ето ги тези 18 години, и они говорят: я свободен, вече съм свободен. хочу пью, Ако искам ще пия, хочу курю, ако искам ще пуша, хочу употребляю наркотики. ако искам ще си употребявам наркотици. Я свободен. Най-после съм свободен. И потом они не могут из этого рабства выйти. И оттам нататък не могат да излязат от това робство, в което се впускат. Это еще одна предвыборная стратегия сатаны, это был обман. И още една от тези стратегии на Сатана, предизборни стратегии, била измамата. То есть мы видим даже то, что он пообещал свободу, на самом деле он им обещал рабство. Всъщност, в идеята, че той им обещавал свобода, той им обещавал робство. И следующий инструмент, который он использовал, это обещание. Следващият инструмент или стратегия, която използвал, била обещания. Да. Он, скажите, имел ли Люцифер опыт построения Вселенной? Имал ли Люцифер опит в изграждане на Вселената? Нет. Но он сказал, что я сделаю лучше, чем сделал Бог. Но той претендирал, че аз ще направя по-добре, ще устроя тази Вселена, отколкото Бог. Ну и в нормальных странах обычно как делают? Хороший там бригадир, его ставят начальником участка, начальника участка ставят директором завода, директора завода, ну может быть мэром, лучшего мэра ставят губернатором и лучшего губернатора ставят президентом. В нормалните страни обикновено има някакъв порядък на израстване. Обикновено труженик ще го сложат да е бригадир, когато е добър. Добрия бригадир ще го направят кмет, например. Хубавия кмет ще го сложат началник на района да отговаря. Областен. И така, големия областен ще го сложат в парламента, а него после пък президент. Чтобы мы посмотрели на него, как он сделал счастливыми свой город. За да видим на човека как най-напред е направил щастливи хората от своя град. Да, область свою. От своята област. И посмотря на это, мы поняли, и страну, значит, он И сделает гледайки хорошую. на това, ще си кажем, той значи и цялата държава ще може така хубаво да я устрои. Но сейчас на земле все больше к власти приходят непрофильные политики. Но за жалост сега на земята на власт идват не много доказали се политици. Актеры, там, стоматологи, Актьори, гинекологи. стоматолози, гинеколози идват на власт. Такива. Да. И они, возможно, идут с очень хорошими И желаниями. може да идват в тази позиция с много добри желания. Единственное, чего им не хватает, возможно, опыта. И единственото, което не им стига, вероятно е опита. Я, знаете, когда увидел, что в моем городе начинаются открываться какие-то предприятия, бизнесы, И когато в нашия град видях, че започват тук-таме да изникват разни бизнеси, и я увидел, что кто-то торгует хлебом. и забелязах, че някой търгува с хляб. Да, и я думаю, начну торговать хлебом. И аз си казах, може би това ще е добра идея и за нас, да търгуваме с хляб. И я начал считать, думаю, продам 10 буханок, заработаю И 30 започнах рублей. да броя, ще продам 10 хляба, ще изкарам примерно 30 рубли, Да, продам 1000 буханок, заработаю 300. ще продам примерно 1000 самуна хляб, ще изкарам 300. А если 5000 продам, то это очень Ако большие деньги. 5000 продам, това са големи пари. И купил я 1000 хляба, И накрая купих 1000 хляба
и продал 10 хляба. И продадох от всички тях само 10 хляба. Остальное что нужно делать? Сушить на сухари. Останалото какво ще го правим? Сушим на сухари. Буду пробовать продавать сухари. Вече надявам и ще се опитам да продавам сухари. Но потом все эти сухари пришлось выкинуть. И накрая и тях се наложи да ги изхвърля. Но у меня были хорошие планы, И имах добри планове, добри идеи, но не было опыта. но нямах опит в тази работа. И Люцифер говорил, я сделаю вас счастливыми. И Люцифер също изявявал желанието си. Щастливи искам да ви направя. Я вам дам неограниченную свободу. Ще ви дам неограничена свобода. Любые ваши желания – это хорошее желание. Всякакви желания, които ви се появяват, са добри желания. И ангелам это понравилось. И тая политика на ангелите им харесала. История спасения, страница 16. История на изкуплението, 16 страница. Своим последователям он обещал, На своите последователи той обещавал, что введенные новые, более справедливые формы правления а именно, че въведената нова управленска стратегия за управление, гарантируют всем полную свободу. ще гарантира на всички пълна свобода. То есть он предложил новое правление Предложил нов вариант на управление. И отменить закон. И най-основно да отмени Божия закон. Хотя люди, может, никаких законов не изобретают, но мы их только находим. Да? Закон всемирного притяжения. Въпреки, че относително е какви закони ние измисляме или по-скоро ние ги откриваме, че те вече присъстват. И какая страна найдет как можно больше этих законов, она вырывается технологически вперед. И държавата, която обикновено най-много ги открие тези заложени закони, тя технологично върви напред. Все здесь в очень строгих законах. Защото Бог вече ги е заложил. Той даде пример с закона на гравитацията, например. Не го откриваме, той вече си присъства. Да, мы можем не верить в закон гравитации. Може и да не верим, да не вярваме в този закон на гравитацията. Если мы залезем на 9-этажный дом и скажем, я не верю в этот закон, и прыгнем. И може да се качиш на 9-ти етаж на кооперация и да кажеш, абе не вярвам, че има такъв закон. Сега ще скоча да ви докажа. То есть верим мы, не верим, эти законы существуют. Дали вярваме или не вярваме, закона си съществува. Но и третье, что использовал Люцифер, это обман. И третото, което Сатана или Люцифер използвал, това било измамата като средство. Все, что мы перед этим с вами говорили, это был обман. Защото всичките неща, които той претендирал, те били измама. Самое главное, он говорил, я иду во власть, чтобы заботиться о вас. И най-главната сърцевината на измамата била в това, че аз се изкачвам за да управлявам, за да се погрижа за вас. Он обвинял Бога, что Бог тиран. Обвинявал Бог, че Бог е тиран. Он их ограничивает. Че ги ограничава. А Люцифер хочет им дать свободу. А аз искам да ви подаря свобода. Политика двойных стандартов там зародилась. Политиката на двойните стандарти се е появила още там, в небето. Евангелие от Иоанна, 8 глава, 44 текст. В Йоан 8 глава, 44 стих. Он был человекоубийца от начала и не устоял в истине. Исус казва така за него, 8 глава, 44 стих. Той беше отначало човекоубиец и не устоява в истината. Ибо нет в нем истины. Защото в него няма истина. Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец. Когато говори лъжи, той говори от своите си, защото е лъжец и баща на лъжата. Нам в это сложно поверить, но когда-то не было лжи. На нас не е сложно да го повярваме това, но имало определено време в историята назад, когато не е съществувала лъжата.
Ложь или обман – это естественное сейчас присутствие в нашей жизни. В живота ни сега лъжата и измамата е част от естествения ни живот. Но когда-то этого не было Но някога вообще. назад във времето това въобще не съществувало. Первый, кто начал обманывать, это был Люцифер. Първият, който започнал да мами, бил Луцифер. Откровение 12:7. Откровение 12 глава 7 стих. «И произошла на небе война, Текста казва, и на небето стана война. Михаил и ангелы его воевали против дракона, и дракон и ангелы его воевали против них». И стана война на небесата, и излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змеят воюва заедно със своите ангели. Так началась война против Михаила и его ангелов, или Иисуса Христа и его ангелов, и сатаны и его ангелов. Така започнала войната между Михаил с неговите ангели и Луцифер с неговите ангели. Но если мы смотрим в языке оригинала, там идет подтекст о том, что война – это как полемика, то есть это были дебаты. Когато преглеждаме оригиналната дума в този текст, що се отнася до война, там по-скоро стои дума, която носи идеята за полемика, за спор на идеи. История спасения, страница 18. История на изкуплението, 18 страница. «Всему небесному воинству было повелено явиться и предстать перед Отцом, чтобы каждый мог высказать свое мнение». На цялото небесно воинство беше повелено, было слово Да. там, беше заповядано да се яви на това общо събиране, за да изкаже своето мнение. То есть мы видим, Отец собрал всех Виждаме, че Отец събира абсолютно всички. и предложил всем высказаться. И на всички дава възможност да се изкажат. И также было дано слово Люциферу. А също било дадена думата и на Луцифер. Тогда сатана стал бесстыдно говорить всем небожителям о своем недовольстве тем, И тогава Сатана започнал да говори на всичките небесни жители без никаква доза срам, онова, что Бог возвеличил не его, а Иисуса Христа. а именно, че Бог не е възвеличил Него, а е възвеличил Исус Христос. Самодовольный и гордый он потребовал, чтобы его почитали как равного Богу. Самодоволен и горд, той претендирал, че е нужно да го почитат като равен на самия Бог. И когда его план вскрылся, И когато по такъв начин бил открит неговия план, неговата теза, когда произошли дебаты и сказано, что он не устоял в истине, и когато се случили всички тези дебати, и текста казва, че той не устоял в истината, то дальше мы читаем продолжение этой цитаты. четем продължението на това изказване. Сатана стал вести себя так, что его дальнейшее пребывание на небе стало невозможным. Той започнал да се държи по такъв начин, че неговото по-нататък оставане в небето станало невъзможно. Когда Люцифер понял это, то с ликованием указал на своих сторонников, составлявших почти половину всех ангелов. Когато той осъзнал това, че не може вече да остане там, той със задоволство посочил това като идея на своите поддръжници, които към този момент били почти около половината от ангелите. Составлявших почти половину всех ангелов, и воскликнул: «Они тоже со мной». И той възкликнал: те всички са заедно с мен, те са зад мен. Может, ты желаешь и их изгнать с неба Може би ти искаш и тях да изгониш от небесата и разделаться с ними, как со мной? и да се разправиш с тях, както и с мен.
Затем сатана во всеуслышание объявил, что он готов до конца сопротивляться власти Христа и отстаивать свое место на небе. И след това с пълен глас той заявил, че е готов до края да се съпротивлява на Христос и да отстоява своето място в небето. Противоставив его могуществу и силе свою силу. Като противопостави своето могъщество и сила с могъществото и силата на Христос. Так мы видим почти половина ангелов. Чухте ли почти половината от ангелите? Настолько было искусное обольщение, сила обмана, что половина ангелов стала на сторону Люцифера. Толкова изкусно било завуалирано това, тази претенция, че половината от ангелите почти застанали зад нея, зад тази идея. Измамата. Откровение 12:8. Откровение 12:8. Но не устояли. Текста казва, обаче те не надвиха или не устояха. И не нашлось уже для них места на небе. Нито се намери вече място за тях на небето. И Люцифер и его ангелы были свергнуты с неба. По такъв начин Люцифер и неговите ангели били прогонени от небето. И свалени, Отец казва и Сын текста. начинают творить землю и человека. Отец и Син започват своето дело на сътворение на земята и на човечеството. И как он оказался на земле, мы будем исследовать с вами уже завтра. И как Люцифер се оказал на земята, ще разгледаме вече утре. А теперь давайте помолимся. А тук сега ще ви поканя да завършим с молитва. Отче Небесни, благодарим Ти за това, че си понесъл, Господи, този укор в смирение, в любов и болка, че си изтърпял цялата тази полемика на идеи, която е възникнала в Твоите обиталища, в Твоя дом, Господи, в онова място, което Ти сам си организирал и сътворил. Благодаря Ти за това търпение и за Твоята милост към всички тези сътворени ангели и същества. Боже, когато разглеждаме тези въпроси, ние сме смирени. Искаме на Твоя страна да застанем не само на теория, а на практика, поддържайки Теб и Твоята истина. Затова ни благослови да Те възлюбим и да живеем в хармония с нея. Подари на всички ни сега спокойна нощ, сърца, които да си отпочинат, умове, тела, които да са бодри за утрешният нов ден. Това молим в името на Исус Христос. Амин. Аминь.